Здравейте, аз съм Виктория Неделчова и днес ще обърна внимание на една много важна тема и по-скоро една професия, която в последно време бива често забравяна и пренебрегвана в днешно време от младите и не само като цяло от хората, а именно логопедията. Ще си поговорим както за това какво представлява самата професия, така и за предизвикателствата в нея. За целта съм поканила Гергана Петрова, която освен, че е моя майка, също така е специалист в тази област вече 20 години. Затова и съм изключително щастлива, че имам възможността да направим това видео. И така, нека започнем от началото всъщност. Можеш ли да ни разкажеш повече за себе си и с това, което се занимаваш? Да, разбира се, с голямо удоволствие. Благодаря за поканата. Моля. Казвам се Гергана Петрова. Години работя като логопед и слухово-речеви рехабилитатор. Работих дълги години в детски градини, сега съм в училище логопед, като от 11 години имам и собствен логопедичен център. Работя с деца и възрастни с различни езиково-говорни нарушения и комуникативни проблеми. Радвам се, че успявам да помагам на деца и възрастни. Всъщност, кога разбра, че това е нещо, с което искаш да се занимаваш в бъдеще? Имаш ли конкретна причина? Причина не бих казала, че е имало, но още преди да кандидатствам в университет, аз исках да работя с деца и да им помагам, да им бъда полезна. Това е хубаво. Може ли да ни кажеш какви са основните проблеми в днешно време при хората и особено при децата с говорни нарушения и дефекти? Да, проблемите са много. Основните проблеми са поради неправилното произношение, често остават неразбрани от околните, срещат трудности да общуват, това води до ниското им самочувствие, нарушава се поведението, стават раздразнителни, нервни, което вреди за по-нататъчната им реализация и социализация в обществото. И за това важно е навременната помощ. Родителите да потърсят на време, още при първите индикации, че има някакво говорнено нарушение, за да започне логопедична терапия по-рано и да успеем да помогнем до училищна възраст, което е важно. Ти спомена за родителите. Смяташ ли, че това е ключово за децата, които имат проблеми, да се занимават родителите с тях по-често? Или Да, да. да, разбира се, че е ключово, защото ние много разчитаме на помощта на родителите да затвърдяват, даваме им насоки и съвети и най-вече да обърнат внимание още в ранна възраст дали детето говори правилно, може ли да общува и да се консултират. Дори да няма проблем, е хубаво да направят една консултация с логопед. Това е, да, много вярно. Ключово. Кажи ми, моля те, какви са според теб плюсовете и минусите на професията ти от обективна гледна точка? Да, плюсовете са много. Като човек и логопед, отдаден на професията, съм успяла да помогна на много деца да говорят правилно, да общуват по подходящ начин. Това е голям плюс. Чувствам също голямо удовлетворение от работата си, от признателността на родителите и благодарността, която получавам. И по този начин да се чувствам полезна. Сега минуси също има. Първия минус е трудността, с която трябва да съобщя на родителите, когато се касае за някакъв по-сериозен проблем. Не само говорен. Трудността идва и от това, когато не мога да оправдая очакванията. Също е минус, защото някои родители искат нещата да се случат много бързо, а процесът е много бавен и продължителен. И друг минус, защото често има фактори, които оказват влияние на работата ми пряко, които не пречат за по-бързи резултати и също на 100% понякога не се получават, не се постигат резултати, както
бихме искали и родителите, и аз като специалист. Да, това е също много хубаво, което казваш, ще споделя с нас. Какво ти носи самата професия? В смисъл, има ли някаква цена тази професия? Да ми, професията ми носи много. Удовлетворение, радост, чувствам се полезна, че мога да помогна на много деца да развият своя потенциал. Щастлива съм, че им помагам след това да могат успешно да се изградят като пълноценни личности, които ще бъдат от полза на обществото, ще станат най-вече добри хора и ще могат напълно да се социализират и да нямат никакви притеснения, да общуват ефективно също. Успявам да помогна на много и това ми носи много. Цената е доста висока, както и това, че виждам много щастливи семейства, на които съм помогнала. Да, всички тези неща, които обсъдихме, са изключително важни и се надявам наистина повече хора да го осъзнаят и да разберат всъщност важността на твоята професия и като... Да, напоследък много хора се интересуват и питат, което е една така добра тенденция, че отрано се интересуват, търсят логопед Да, и в много ранна възраст идват родители за консултация, което е много добре. да, има Активни са развитие, вече, да, да, това е много напредък, хубаво. да, Ами, да, радвам все се, че повече. имахме възможността да направим това интервю, наистина откровенно го казвам и се надявам наистина хората да са научили нещо различно и ново. Благодаря ти за това интервю. Надявам се и аз благодаря. Довиждане. Довиждане.